А Иван е от този тип художници, които в днешно време са рядкост. Защо? Ще се изясня, защото така времето предполага едно по-сериозно взиране в нещата, повече философия, повече драматизъм, повече така сериозни послания за бъдещето, включително теми, които са актуални в момента. Докато Иван, подобно на художниците от така края на 19-ти, началото на 20 век, се радва на ежедневието. И така ни прави съпричастни към това ежедневие. Тоест той ни връща към тези красиви мигове, които се случват непрекъснато покрай нас, тези красиви пейзажи, които са непрекъснато покрай нас, но ние вече май нямаме сетива да ги забележим, или пък нямаме време да ги забележим, или пък имаме прекалено сериозни оправдания, за да ги забележим и така нататък. Така че Иван е от този тип художници, които ни връщат красотата на света. Затова има толкова много почитатели, толкова много хора харесват това изкуство, защото то е обикновено, както и света би могъл да бъде обикновен около нас, ако нямаме претенции към него и той няма претенции към нас. И сетивата, и чувствителността, неща, които така са малко позабравени. И аз не случайно казах, така се върнах назад във времето, защото точно това е времето, което акцентира върху обикновените неща. И тази мимолетност на мига, стремежа да се улови мимолетността на мига и да се гледа на живота като низ от красиви или каквито и да било мигове, които се нижат един след друг и които не се връщат назад. Артисти като него се стремат да ги уловят, за да ги направят достояние на нас, публиката, както той каза преди малко.